Деца Алексова, сега към мизерните условия в общежития, които са обитавани от студенти на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Снимки, изпратени от обитателите, ще ги видим. Сега ето така изглеждат тези помещения. Показват наистина потресаваща картина от стаите. Мизерия, мухъл. Това са и някакви изхвърлени мебели зад блоковете. Очевидно безобразни условия. Не са условия за живот всъщност това. Подробности обаче сега от Илиян Велков. Защо в такива стаи са принудени да живеят студентите? Някой мисли ли да ремонтира, да предприеме някакви мерки? Добро утро! Добро утро от Пловдив. Аз намирам пред общежитите, които се обитават от студенти на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Тук се намират 5 сгради, които са собственост на университета по хранителни технологии. 2 от тях се обитават от самите техни студенти, а 3 са предоставени на Пловдивския университет. До нас са част от обитателите. Разкажете ни при какви условия вие обитавате тези общежития? Условията са, че няма парно събота и неделя. Няма парно, когато има празници, ако предполага се съедно, че няма хора да спират парното. Кога спира това парно? На събота и неделя. А вътре от снимките видяхме лоши условия, мухъл. Еми, различно, всяка стая, различно. Има стаи, които са в почта състояние, има стаи, които са добре. Вие откъде сте дошъл тук да учите? От Сливен. От Сливен. Вие сте от? Здравейте, аз съм от Русе. И сте дошла тук в Пловдивския университет да се обучавате. Какви условия вие живеете? Ами условията са хубави след основен ремонт на стаята, които направиха родителите на моята курсантка и баща ми също. Обаче липсата на парно и наличието само на една пералня за цели 5 етажа според мен не е нормално, защото това е необходимо за всеки един човек, особено за тези, които живеят на 300 плюс километра като мен. Не е нормално да няма. И с условията, които заслужавате? Нормални човешки условия, просто зимата да е топло, да има наличие на перални, на работещи печки, турни, което при нас не е съвсем така. Съвсем нормални условия, но ще никакъв лукс, но ще познай какво. Какви са другите проблеми, за които знаете? Значи, аз съм Янко Петрова, от заместник председател на студентски съвет. Ние получаваме сигнали от декември месец, че студентите не живеят в човешки условия. Ако са малко на брой, те нямат парно в сградите, мръзнат, няма перални и условията не са подходящи за пребиваване, още повече за учене. Сега при минус 10 градуса с утрешните температури следващата седмица, това ще създаде сериозен проблем. Защо се спира това парното при вас? Нямаме информация защо парното е спирано. Единствените данни, които са дадени към нас, е, че това е защото хората са малко. Но ние от студентски съвет вярваме, че човешкото отношение не зависи от броя хора. Просто учителите не се стопанисват от Пловдивския университет, съответно ние няма какво да направим. До нас е заместник ректора на Пловдивския университет, професор, доктор Станимир Каба Иванов. Запознат ли сте, добро утро, с условията на общежитията? Да, запознат съм с условията, както и ръководството на университета. Всъщност ние много добре работим и с студентски съвет, с колегите, винаги на чуваемост. Наясно съм, че има проблеми. Някои от тези проблеми са по-лесно решими, други са свързани с малки разлики в графика, с факта, че не винаги има еднакъв брой студенти. Но това, което се опитваме да направим, надявам се, че съвсем скоро ще успеем, е да предоставим наистина на колегите ни добри условия на живот, защото това е необходимо за тяхното обучение. Те трябва да имат нормални условия, за да могат да работят. Разбрахме, че една от 5 сгради е ремонтирана. Открита на 2 декември, държавата е дала близо 3 милиона лева за ремонт, но стои затворена и не се обитава към момента от студенти. Защо е така и може ли да се направи поне част от студентите, които живеят в края на мизерия, да се преместят там? Тези сгради всъщност се стопанисват и управляват от университета по хранителни технологии. Ние до сега винаги сме имали много добри отношения и сътрудничество с Пловдивските висши училища, за да решим този проблем с общежитията, тъй като понякога в някои висши училища има недостиг, други има свободни места. Надявам се, че и този път ще срещнем разбиране от страна на ръководството на университета по хранителни технологии и ще можем да използваме
макар и бъдещите част от тези ремонтирани общежития. За проблема с парното, да кажете, може ли да бъде решен? Защо се спира в кратък събота на неделя? Конкретната причина, смятам, че колегите могат да дадат по-точен отговор. Според мен основният проблем идва от разминаване в градската класа по участък на студентите и от стремежа да се ползват по оптимален начин ресурсите. Разбира се, ние ще говорим с колегите от университета по хранителни технологии да се реши този проблем. Ангажирате ли се с решаване на проблема на студентите? Да. И с какъв срок? Да, и се надявам съвсем скоро. Разбира се, това трябва да стане много бързо, защото лятото няма смисъл да има парно. Надявам се, че съвсем скоро колегите ще ви се обадят, за да ви кажат, че проблема е решен. Добре, да питаме студентите и удовлетворени от това, което чухте. Добре, ние ще проследим какво ще се случи с студентите в тези общежития, които са настанени. Това е за сега от тук. Илиян Велков, благодаря. Без коментар. Виждала съм по-луксозни и с по-човешки условия за живот, приюти за бездомни животни от това, което видяхме току-що. Дано да бъде наистина изпълнено обещанието за ремонт в скоро време и да не им спират парното другата седмица, като стане минус 10 градуса. Благодаря на Илиян и на неговите събеседници. Сега към другите теми в предаването.